Какво ще стане, ако едни решат да отидат на... Да взимаш да ме закараш на почивка? На Монако и Ривиерата искаш ли да те закарам? Други също решат. Сега е перфектният момент да отидем на почивка. А трети... Кажи, Ивано. Коло искаме с дъщеря ти да ме закараш на почивка. Не мога. Отдаваме, майко! Аз ти казах, че на баща ти не може да се разчита, Кирилке. Търсят начин да не отидат. Къде изчезнато и моето глуве? На здраве, колега. Здраве, Иване. Остава, Коля, прави ли колата? Само, Иване. Има някакъв проблем с спирачките и не мога да разбера откъде идва. Кирилка, тук имаше безостанцията, защо ли спрямо? Ама, майко! Работят спирачките му! Става! Бой, Кирилка, какво ще прави само? Може кажеш да отидем на аквапарк? Спаски, накрая ще се скараме. Следваш такова разстояние да ми тръгваш на почивка, няма да разберем. Бе, брат, камчи, то път някой се обърка. Дали? През целия си живот един ден не съм работил. И сега на почивката ми ще работя. Как така, бе? Заради теб, Спаски, защото ти ма нагара. Дойдохме на почивка, за да почна работа. Мечо, ние какво правим тук? Нали на Слънчев бряг щяхме да ходим? Да, Никол, отдавна искам да си кажа, че, нали, мазна... Никой не работи в момента. Като са почивни дни, защо тогава някой е дошъл в неработно време и ме е сложил на мен и скоба? Кажете. Опитах се да обясня, че аз съм от аквапарк. Какъв се явявате от аквапарка, ако мога да попитам? Чакракчия. Някакъв кой точно? Идва и ти направо. Кой? Аз? Това там не е ли жена ти? Да, май, някой друг я занимава, а? Кой? Речена червец. Марука, давай да правим тикток да гледат, да знаят колко сме напрели. Ей, този безкащи! Кирилка, мисля, че знам как мога да направим пари. Как може? Пак замириса на война. Ой, чакай, аз ти ще ли съм направо? За да му направя тиктока! Защо, ма? Защото лятото свърши! Не, защото тази зима ще бъде лято и всички отиват на почивката. Ама ти на последно време, къде ти втидаха забити? Да къде отидаха? С пълни джобове